Здравейте хора, аз съм Дото и това е един такъв през празничен клип. Няма да го работам, няма да го правя нищо. Иска да си поговорим за изминалата година. Какво сме постигнали, какво сме направили заедно. Това нещо имам пред миналата година беше много успешна. Доволен съм от нея, честно да ви кажа. Постигнахме много неща заедно с вас. Направихме 1000 абоната, дори вече над 1000. Направихме над 50 000 вюа и над 420-30 клипа, не съм много сигурен, за което много съм ви благодарен, защото без това, без вас просто нямаше да го има всичко това, което го виждате. Честно да ви кажа, опитвам се да правя по-качествени неща, защото преди да кажем нямах такава възможност, нямах по-хубава камера и така нататък. Но в момента имам някаква по-така лека възможност да прилагам нещата. Имам знаете преди как бях започнал с стария лаптоп, с стария ми телефон, който снимаше на 240p, ако сте гледали някакви по-стари мои влогове, мои видите за какво стана въпрос. И преди можеше да цъкам само да кажем Hearthstone и така нататък, но от определено тук да кажем около 2 години имаме малко по-добра възможност да правим малко по-читави неща. За което всичко това, което го правим в момента, го правим с вас. Всичко това, което виждате, както го казах по-рано, е заради вас. Защото ако вас ви няма да има този YouTube канал. За което много съм ви благодарен, че ми отдавате тази възможност да комуникирам с вас, да се забавляваме. Най-вероятно това ще е последния клип за тази година, за изминалата 2017 година, който ще го кача след малко. По-точно, не е изминала се още, имам пред това предколедно един вид. Но има вероятност това да е последния клип за тази година. Ще се поставим следващата година да правим по-хубави неща. Евентуално по средата на следващия месец, януари, ще ни дойде микрофончето, което ще звучим по-хубаво. Трябва да си купим по-хубава камерка. Но и тази ни върши по-добра работа. Сещате се преди колко зле бяхме като цяло. Но съм лъчен да подобрим всичко това, което правим. Очаквайте най-късно след новогодишния празник, след нова година, да кажем след 1 и 2. Очаквайте ревю на Мишка. Може да е по-рано, да кажем срядата, зависи как се проточат нещата, защото имам много пътувания. Това е. Значи, много съм доволен от себе си, от вас, от всички, че направихме това нещо. Направихме 1000 абоната, 50 000 гледания и на 400 клипа заедно с вас. В моя YouTube канал. Моя YouTube канал нямаше да е нищо без вас, за което много съм ви благодарен, че ви давате тази възможност. Мисля, че си казах всичко това, което мислих. Това, което трябва да ви кажа като цяло. Много съм ви благодарен за което. Това го казвам явно за 10-ти път, но няма да обработвам този клип грам. Се надявам да празнувате добре Коледа и Нова година с вашето семейство, с семейна обстановка или зависи там където искате. Но най-важното нещо, радвайте се на това, което имате. Бъдете доволни, защото да кажем, когато го нямаме, точно оценяваме това, което сме имали. Това от мен, хора. Се видим скоро.